Здравейте хора, аз съм Ради и днес ето тук стана времето отново. Съсът винаги минава бърз. Времето винаги минава бърз. Например, преминахме от януари 2023 до 20 ноември 2023. И най-вече днес е времето, дето днес ще споделя на моят канал. Днес официално сме 3 години откакто си създадох акаунта. Няма начин направо. Акаунта просто сега е 3 години. Миналата година си го направите по-друго. И така са ви. Дори с 1 година откакто си промених профилната и трябва пак да си го променя. Но се помисля скоро. Ще се върна към него много скоро. Може би към декември, след се усетя нещата. Но най-важното е, че станахме 3 години откакто започнах акаунта. Но все още не са били 2 години откакто съм започнал да направя видеа, да ми почнах още на 30 или 29 август 2022. Тогава имах някакъв телефон, дето е Redmi 9A, по-скоро Huawei 9A и този телефон A1. Да, това беше всичко за днес. Благодаря, че гледахте това видео. Ако искате се абонирайте към канала ми и харесате видеото, колкото си искате. Ако искате, не ви накарам като тези ютубери, които искат само за абонати и най-вече харесват. Добре, благодаря, че гледате и ще се видим в следващото видео. Чао!